Здравейте, драги зрители! Днес в StoryCast ни е на гости професор Коста Костов. Ще си говорим за медицина, музика и още нещо. Здравейте, професор Костов! Здравей! Много ми е приятно, че сме в това студио. Благодаря. И си разговаряме. Подобно. Нека да започнем с медицината. Вашата основна дейност. Можете ли да ни разкажете като водещ пулмолог в България, какви са вашите впечатления в последните години като заболявания, кои са преобладаващите, има ли някаква съществена промяна и малко повече да засегнем тази тема? Ако говорим за промяна, голямата промяна е COVID и последствията от COVID-19. Всъщност, това е нещо, което промени пейзажа, пулмологичния пейзаж в последните 4 години. След 2020 се появиха някои симптомокомплекси и промени в белия дроб, които са специфични, ако мога да кажа, за COVID-19 и продължават да влизат в кабинета ми такива болни, които имат последствия от COVID-19. Тези последствия ние сме ги виждали и при други обстоятелства и при различни други вируси, например при грипния вирус в миналото, но не в такъв мащаб и не в такъв обем от засегнати пациенти. Тези промени и тези симптоми и симптомокомплекси може би са предмет на отделен разговор. Аз чета лекции за COVID-19 и неговите последствия и бихме могли да направим един дълъг разговор специално за това, но конкретно ако ме питате какво се промени в пейзажа, е именно последствията от COVID-19, които в огромната част от случаите засягат белия дроб. Например, един от най-чести симптоми е кашлицата след COVID-19. Много от болните имат остатъчни фиброзни промени, които имитират други болести. Имат депресивни промени, когнитивни нарушения, имат и различни усещания от белия дроб, свързани с дишането, задух, не винаги обективен, понякога субективен. Ако говорим за останалите болести, които обичайно влизат в кабинета на пулмолога, то хроничната обструктивна белодробна болест е една от най-чести и тя нараства по честота. Не само в България, тя нараства въобще в световен мащаб. Последствие от десетилетия тютюнопушене, от онази култура на Марлборо. България има над 300 хиляди болни, бих казал даже около 400-450. При няколко години, повече от десетилетия, ние докладвахме в Европейската респираторна асоциация официално цифрата 480 хиляди, но тук искам да направя една оговорка, че тези 480 хиляди са потенциалните болни, 25% от тях са диагностицирани. С други думи, това не са всички болни, които ние познаваме. Огромната част, 75% от болните, всъщност ходят по улицата, връщат се от дома и си задават въпроса защо имам затруднение в дишането, защо имам лош функционален капацитет, защо днеска работата ме затрудни и ми създаде дихателни проблеми. Мисля, че това е някакво временно явление или това е причина от цигарите. Да, причина от цигарите, но това е вече болест, развита болест. Другата много често срещана патология в кабинета на лекари, това е бронхиалната астма. Бронхиалната астма също има в България над 300 хиляди болни. Не всички са на лечение, някои от тях не се лекуват активно, но по-голямата част имат достъп до съвременни медикаменти и това е добре. България има достъп до почти всички съвременни медикаменти, които имат достъп и другите европейски пациенти. Но ако трябва да говоря за по-проблемните болни, т.е. болните, които ни създават по-големи диагностични и терапевтични проблеми, това са болните с така наречената група на интерстициалните белодробни болести. Най-популярна от тях и най-честа е идиопатичната белодробна фиброза. По нея вече от около десетилетие разполагаме с съвременни антифибротични медикаменти, с които можем да лекуваме и слава Богу, аз имам пациенти вече 7-8 години, чието живот удължихме с няколко години благодарение на тези медикаменти. Средната продължителност на живота на болните с идиопатична белодробна фиброза около 3 години, максимум до 7,
най-дълго преживелите, но средната е 3 години. Аз имам вече болни, които живеят 7-8 години, което е уникално постижение. Не мое, постижение на съвременните медикаменти, които излязоха на пазара. Другия огромен проблем на пулмолога е влизането на болен с хронична кашлица. Това е големия ужас на пулмолога, хроничната кашлица, защото причините за хронична кашлица са над 100. И представяте ли си колко време трябва на един пулмолог, за да премини през тези 100 причини? Разбира се, след 40 години практика като моята, не губя толкова много време. Общо взето веднага опита ме насочва към най-вероятните причини. Но така или иначе 15-20% от болните с хронична кашлица остават неизяснени дълго време. И това е проблем, който действително затруднява пулмолога, и аз се радвам на всяка нова терапевтична възможност при болни, които имат неустановена, идиопатична кашлица, които могат да се радват на по-добро качество на живот благодарение на съвременни противокашлищи медикаменти, каквито между другото няма много. Или ако има такива, не са достатъчно ефективни. Разбира се, другите чести заболявания, които влизат в кабинета, са обичайните инфекции. Ние сме в сезона на инфекциите, вече излизаме от него. Сред тях има болни с пневмония. Те са обаче пациенти, които не носят такива затруднения, защото това е патология, която всеки пулмолог би трябвало да владее. И накрая искам да завърша с това, че се увеличава случаите на рак на белия дроб. Някога, когато аз бях млад пулмолог, преди 35 години, в клиниката, която работех като асистент, беше по-трудно да видим болен, да покажем на студентите болен с белодромен рак. Обичайно имаше и случаи през седмицата, в които през деня нямахме такъв болен. Сега няма белодробна клиника, в която да няма поне 2-3 болни, които чакат диагноза с суспекции за злокачествена белодробна болест. Нараснаха много случаите на белодробен рак, и те нараснаха и заради по-добрите методи, диагностични методи, и разбира се и заради нарастване на самата патология. Това са, пак казвам, последствия от замърсения въздух, от тютюнопушенето, което много често пушачите възприемат като безвредно или недостатъчно вредно, или считат, че те не са от тези, които са уязвими. Да, не всички пушачи са уязвими към цигарения дим. Не всички пушачи развиват белодробен рак, не всички пушачи развиват хронична обструктивна белодробна болест, но аз съм работил много години с пушачи, работил съм и на едно микроскопско ниво и знам много добре, че здрав пушач няма. Да. Здрав пушач е този, който не е достатъчно изследван. Това, което разказахте, има нотка позитивизъм, нотка негативизъм, но това, което ми е интересно, е да разбера всъщност на фона на европейската територия, нашата държава в каква тенденция е. Има ли белодробно болестно състояние, което в нашата държава е силно, по-силно изявено, отколкото в друга европейска държава? И според вас на какво се дължи това, ако е така? Имайки предвид количество пушачи в България, които съм убеден, че са повече от всяка друга северноевропейска държава, България официалните данни за тютюнопушене са между 30 и 40%, но аз това не го вярвам. Аз смятам, че пушачите в България са между 40 и 50%. Не всички си признават, че пушат. Имайки предвид по-голямото количество пушачи, Европа отдавна проявява тенденция за силно намаляване на нивото на пушачите. Смятам, че количеството болни с хронична обструктивна белодробна болест е значително повече от друга северноевропейска държава. Може би астматиците не са чак толкова повече, защото е известно, че Великобритания, например, е една от водещите страни по отношение честота на болни бронхиална астма, но там причините са други. Климат, специфика на климата, на въздуха, зеленина и прочее, алергични, по-скоро
по-чести алергични прояви и прочее. Има специфични демографски причини. По отношение на другата патология, ние не се различаваме не би трябвало да се различаваме от другите европейски страни, защото респираторните инфекции, бактериалните инфекции са повсеместни и би трябвало така числеността на болните с подобна патология да не е повече. Факт е обаче, че София е замърсен град. Например, София. И не само София, и други български градове са много замърсени. И вероятно това създава по-добри условия за развитие на хроничен бронхит и рисков фактор за по-нататъчно развитие на хронична обструктивна билдромна болест, по-често изостряне на тази болест, по-чести екзасербации на бронхиалната астма и по-висок риск от злокачествени болести, защото замърсения въздух, лошата атмосфера, атмосферният въздух, който дишаме, замърсения атмосферен въздух са абсолютна предпоставка за хронични билдромни болести. Между другото, тук е място да спомена, че една високотехнологична страна, като Съединените щати, например, сведаха в големите си градове, като Ню Йорк, например, пушачите до под 20%. И това още по времето, когато Блумберг беше кмет. Това е непостижимо за България. И това създава предпоставка там да има по-малко болести, дължащи се на тютюнопушенето. Да, така както си говорим, всъщност два фактора излизат на предно ниво. Това е тютюнопушенето и замърсеният въздух. И замърсеният въздух, да. Тоест, цялата сила трябва да се насочи към ограничаване на тютюнопушенето или поне неговото намаляване и вземането на някакви мерки за изчистване на въздух, което е колективна работа. Ние двамата тук в нашото студио няма, освен да информираме хората, друго нещо няма как да направим, но пък и това не е малко. Какво бихте посъветвали хора, които са пациенти или които имат страх, че може да имат такова заболяване? Каква профилактика трябва да правят? Има ли някакво поведение, което те би трябвало да следват, за да подобрят или да имат превенция срещу тези заболявания? По отношение на хроничните обструктивни болести, като астма и ХОП, е желателно пациенти да избягат замърсената среда. Аз обикновено на моите пациенти казвам, ако е възможно да не живеят в София, би било най-добре. Само че това не винаги е възможно. Да. Ако живеят в София, да живеят извън границите на околовръстното шосе. Нали, това също е фактор. Ако видите картата на замърсения въздух в София, понякога тя изглежда зловещо и най-зловещо е в централните части. На София понякога София е една от най-замърсените столици на Европа. Беше при няколко години, доколко си спомням, най-замърсена. И то няколко пъти. В този смисъл, в големите градове, големия риск за такива болни е именно по-чести екзасербации. Тоест, замърсения въздух, който влиза в контакт по отношение на есенно-зимния сезон, влиза в контакт да кажем, с вируси, когато имаме вирусни инфекции, когато имаме инфектирани аерозоли, когато има и мръсен въздух, нещата стават още по-сложни. Да, тогава се получават мръсни аерозоли, контаминирани при инхалация с вирусни частици и тогава нещата по отношение на билдромните инфекции стават много по-зловещи. Тоест инфекцията сама по себе си може да протича по-тежко, много по-голям риск има от заразяване и болните в такава една среда, разбира се, са подложени на по-голям риск. И затова казах преди малко, че честотата на екзасербациите на хроничната обструктивна билдромна болест и бронхиалната астма вероятно в България е по-висока. Именно поради тези причини. Поради тези външни фактори. Има и субективни фактори. Не всички пациенти спазват точно лечението, което им е предписано. Не всички познават добре техниката на инхалации. Не спазват техниката на инхалации. Българският пациент има малко вероятно и другите, но аз имам впечатление повече от български пациенти, имат малко особено отношение, бих казал негативно отношение към инхалаторната терапия, която е основна при ХОП и астма. Много често те мислят, че инхалаторите, които ползват, им вредят. Което е абсурдно, защото аз се опитвам винаги да им обясня, че много по-вредно е да оставят
хроничната обструктивна белодробна болест без терапия, защото тя прогресира без терапия. Също важи и за астмата. Настъпват необратими промени в дихателните пътища, ако не се провежда терапия. Отколкото риска те да приемат аерозолите. Разбира се, тук има страшно много конспирации. Мрежата е пълна с подобни конспирации, че с тези аерозоли те ще се увредят белия дроб. Там има кортикостероиди, те са ужасяващи. Те могат да предизвикат напълняване, диабет, високо кръвно налягане и прочие неща, които до голяма степен, да не казвам в огромна степен, не са верни, защото един болен с хронична обструктивна болест или с астма, ако е в добър контрол, той има добро качество на живот с минимални странични ефекти на пролаганата инхалаторна терапия. А в момента разработва ли се някаква нова терапия, която е алтернатива на инхалаторната терапия, да кажем, тъй като си говорим за ХОП? Да, и за астма, вероятно. И за астма, да. Която да е алтернатива за пациенти, които поради някаква причина, да кажем, не могат или не желаят да използват инхалаторна терапия. Има ли какви са иновациите в тази сфера? Големият хит в последното десетилетие това са биологични терапии. Биологични терапии в България също имат добър отглас. Здравната каса реимбурсира 5 вида медикаменти, които имат изключително удобство на ползване. Ползват се веднъж на 4 седмици. Това са различни видове антитела, които се ползват при различните фенотипи на бронхиалната астма. За ХОП ще кажа малко по-късно. Астмата има различни фенотипи. Има алергична, атопична астма. За нея има специфичен биологичен продукт. Има еозинофилна астма. За нея също има специфичен биологичен продукт. Има и биологични продукти, които са с по-голям спектър. Независимо от фенотипа на астмата, те могат да работят и в всеки един от тези фенотипи. И според при определение на специфичния астма фенотип, както казваме ние, това става чрез специфични биомаркери. Това са биомаркери на различните фенотипи на астмата. Това е тотален имуноглобулин, еозинофили, издишан азотен окис, функционални изследвания, щети дифузионен капацитет, ниво на обструкция, ниво на дискомфорт, симптоматика, честота на симптоматиката, тежест на симптоматиката, честота на хоспитализациите, честота на екзацербациите. Тогава вие определяте тежката астма, първо дефинирате я с всички тези компоненти и след това дефинирайте нейния фенотип. И според нейния фенотип вие определяте типа на биологичната терапия. Кое е хубавото, което се случва в последното десетилетие? Ние за първи път с влизането на биологичните медикаменти, между другото, сред пулмолозите все още, за мое съжаление, има някои, които изпитват недоверие към биологичната терапия. Все още се изпитват резерви. И за мен тези резерви са необясними, защото за първи път след влизане на биологичната терапия в нашата практика, ние вече говорим за пълна клинична ремисия в такъв обем, в какъвто преди не сме говорили. В този момент има достатъчно клинични проучвания, които показват, че болни с рефрактерна на лечение астма, т.е. астма, която не се поддава на обичайното лечение, трудно лечима астма, която с обичайните инхалаторни медикаменти на най-високото стъпало по джина, това е световна инициатива за лечение на астмата, диагноза и лечение на астмата, по нея ние се ръководим. Един от ръководните документи, тия са на 4-та или 5-та стъпка. Това е най-високата стъпка на инхалаторна терапия. Тези пациенти, които не могат да бъдат контролирани с тези медикаменти на 4-та и 5-та стъпка, влизайки в биологична терапия, 30% от тях влизат в клинична ремисия. Това е уникално. Клинична ремисия означава, че в продължение на 1 година те нямат никаква симптоматика, имат изключително добро качество на живот. Ние такъв процент на клинични ремисии до сега сме нямали. Даже напротив, биологичната терапия дава възможност ние вече да говорим за пълна ремисия. Разбирайте, пълно излекуване. Още това не можем да го твърдим, не можем да го кажем. Текат клинични проучвания, защото да го докажем трябва да имаме биопсии. Биопсии от болни са в клинична ремисия, които да показват, че патологичният процес в белия дроб вече е заличен и е напълно прекъснал. Това е малко по-труден биомаркер за преценка, защото
Не всички астматици ще разрешат да им се прави биопсия, нали? Разберете, малко е по-тежко и трудно, но ние сме абсолютно доволни, когато един астматик няма никакви симптоми. Той може да ходи на работа съвсем спокоен, не кашля, няма задух, не му свиркат гърдите, не се плаши. Астмата е психогенна болест. Много често болници изпадат в паника, че няма да имат достатъчно въздух, ще загинат от задушаване. Много често те имат нощни симптоми, нямат добър сън. За нас е важно пациента да има абсолютен жизнен комфорт, качество на живот на максимална степен. Няма значение, че няма биопсия и ние сме доказали, че той е в пълна ремисия. Важно е функционалните му параметри да не прогресират, той е с добър функционален капацитет, да няма никакви функционални увреди и да има абсолютно качество на живот и да се чувства прекрасно. Това е достатъчно. Това може да се постигне само при тежките астми, изключително и само с надеждата, които ни дават биологичните терапии. Защото болните на инхалаторна терапия, макар и в добър комфорт, много често имат симптоми, които те не дооценят. Кашля, ма по-малко. Свикнали с тях. Не е толкова страшно. Да. Те правят сравнение с предишния си начин на живот и предишния си комфорт, който е значително по-добър и те са привикнали към един по-лош комфорт. Но тук ние не говорим да имат минимална симптоматика. Ние искаме те да бъдат напълно добре, да нямат никакви симптоми. И това става с съвременната биологична терапия, към която аз имам доверие, на която имам доверие. Отнасям се към която с доверие. Да, а защо смятате, че ваши колеги, предполагам, вашите впечатления отново са за територията на нашата страна, имат недоверие към тази терапия? Да, има такива изказвания. Съм чул и то от пулмолози, хабилитирани пулмолози, които се опитват да внушат, че биологичната терапия не е добра опция или не е нещо, което е изключително иновативно и ние нямаме чак такава голяма необходимост от нея, защото може да се справим с досегашната налична инхалаторна терапия. Няма такива официални заявки, но в контекста, в подтекста на казаното, аз това провиждам. Провиждам внушение към обществото, че то трябва да се отнася с известно недоверие към тази терапия, защото ние имаме достатъчно добра друга такава. Не, има болни, които не могат не се чувстват добре от обичайната инхалаторна, известна до този момент терапия. Те имат нужда от по-високо ниво на терапия. Именно тези болни могат да се възползват от биологичната терапия. Имайте предвид, че по световни данни 5% от болните с бронхиална астма имат тежка астма. Ако на 300 хиляди минимум, защото те са нашите болни с астма са повече от 300 хиляди, сложим 5%, вие разберете, че това са 14-15 хиляди 14-15 хиляди пациента. Нали? Да. Обичайно не може да допуснем, че всички са в добър контрол с терапията, която ние разполагаме. Не е възможно това. Една голяма част от тях, въпреки съвременна терапия за тежка астма, остават извън контрол. Това не са по-малко от 40-50% от пациенти. Какво правим за тях? Какво правим за тях? Опциите са да минем към биологична терапия. Най-малкото, което те трябва да знаят е, че има такава опция. Разбира се, в волята на пациента е да приемат такава терапия или не. Нашата мисия на пулмолозите, и то на академичната част от пулмолозите, е да бъдем единодушни в това, че иновациите в терапията на бронхиална астма носят значително по-добра качество на живот на болници с тежка астма. Тук не говоря за болници с по-лека астма. Аз говоря за болници с тежка астма, които не могат да бъдат контролирани с обичайната инхалаторна терапия. Никой не иска да вреди на пациента. Добрият лекар иска да му помогне. Аз, когато предлагам биологична терапия на пациент, съм 100% убеден, че правя нещо добро за него. Това не е моя терапия. Тоест, аз не я произвеждам. Аз не въртя кръга. Не го затварям. Аз искам пациента ми да се чувства добре. Аз се отнасям с емпатия към него. И искам, ако аз съм на негово място, да чуя това от моя лекар. Той да ми каже, че за вас най-доброто е и да му имам абсолютно доверие в това, което той ще ми каже. Да. Вие споменахте доста изследвания, между другото, за да се разграничат различните видове състояния, било то на астма, било то на ХОП или като цяло. Всичките тези изследвания налични ли са в България? Могат ли да кажем в София? Ние в момента се намираме в София, тук живеем, вие работите тук. Всички тези изследвания достъпни ли са? За съжаление не са налични навсякъде. Един добър пулмолог, който уважава собствената си професия и работата и своята практика, трябва да има няколко задължителни неща, които за съжаление не всички пулмолози имат.
И за съжаление, тези пулмолози, които нямат, голяма част от тях са наистина добри пулмолози. Но липсата на тази на технологията, на добрата техника, на добрите диагностични апарати, на съвременни диагностични апарати и всъщност им скъсява възможности, ограничава им възможности да изявят своя професионализъм. И аз ще спомена някои от тях. Например, един добър пулмолог трябва да има бодиплетизмограф. Задължително. Една добра клинична практика трябва да има възможност на един бодиплетизмограф. Може ли да обясните така на приемлив език какво точно означава този За разлика от обичайната спирометрия, която дава статичните и динамични обеми, някои от статичните и динамичните обеми на белия дроб, която може да ориентира един пулмолог дали има хронична обструктивна белодробна болест или няма, дали това е вероятно астма или хроничен бронхит, не е достатъчна да даде всички параметри, които могат да направят пълна функционална оценка на болния. Ще ви дам един пример. Например, вие не може да оцените един болен с белодробен емфизем, с тежък белодробен емфизем само с спирометрия. Вие трябва да имате бодиплетизмография. Второ, не може да оцените последствията на COVID-19 в белия дроб, без да имате възможност да направите дифузионен капацитет. Дифузионен капацитет показва измененията на интимно ниво, на ниво на алвеола, така наречените вентилационно-перфузионни нарушения. И ще дам един прост пример. Аз имам болни с постковидни нарушения, които имат нормална спирометрия, нормални обемни показатели, но когато ги сложа им направя дифузионен капацитет, там се вижда нарушение. Днеска имах такава болна. Перфектни, тя беше с саркоидоза. Саркоидоза, ужасен рентген, на него се виждат тежки изменения, чудесна спирометрия. Ако един пулмолог направи една само от тази спирометрия и види този рентген, няма да му направи особено впечатление тази патология. Ще каже, нещата са добре с вас, вие вървите напред. Но когато ми направих дифузионен капацитет, той беше 55%. При минимум 75% долна граница, 20% надолу. И защо? Защото този същия пациент споделя на пулмолозите и колегите, че има дефицит в физическия си капацитет. Когато върви малко по-бързо, се замаря. Става въпрос за 33 годишна дама. Трябва да се зададеш въпроса, защо при тази нормална функционална характеристика от спирометрия тази жена се умаря. Значи там трябва да има нещо, което се случва в този бял дроб. И това може да го кажеш, когато направиш функционален капацитет. Още повече, че аускултаторната й находка беше нормална. Няма как да направиш оценка на този болен. Или дефицита в България, понеже преди малко ме попитахте, какви са възможности в България. Ето, един от дефицитите в България е, че пулмолозите без съвременна апаратура не биха могли да направят добра оценка на постковидните болни, на болните с дълъг ковид. А те са поне 150 хиляди в България. Представяте ли си? Второ, добре е да имат и възможност да изследват нивото на издишания азотен окис. Няма как да преценят един астма фенотип, действително да го прецизират, ако нямат ниво на издишан азотен окис. Това е един от биологичните параметри, от биомаркерите за така наречената Т2 тип бронхиална астма. Т2 фенотип бронхиална астма, която протича с еозинофилно възпаление, например. Освен това, известно е, че при екзацербации на астма, при неконтролирана астма, нивата на издишан азотен окис са високи. И когато правиш действително прецизна преценка на един болен в екзацербация, на един болен с неконтролирана астма, добре е да разчиташ, освен на слушалката, освен на своя интелект и възможности, добре е да разчиташ и на съвременната апаратура, която ти изсипва една данна, която подкрепя твоята теза или отхвърля. Аз твърдя, че в България са на двете ми ръце, на едната ми ръка се броят звената, които могат да осигурят изследване на азотен окис. Хайде да бъда компромисен. На двете ми ръце. Но има над 500 пулмолози в България. Нали разбирате? Над 500. А те биха ли могли да назначат това изследване и то да бъде направено в една от тези? Може от Тутракан да дойде в София, ще го направя. От Кърджали може да дойде в София, ще го направя. Нали? Но има го в няколко академични звена. И в няколко извънболнични звена, в някои частни практики. Ето, аз ще се похваля, аз го имам. В медицински център Еспиро имаме и двете неща, за които споменах. И бодиплетизмограф, и азотен окис. И можем да оценим прецизно пациента. Хубавото е, че сега с този разговор информираме и пациентите за това какво съществува като изследване. Те също биха могли да го потърсят.
ако Точно така. лекаря, при когото... Влиза в интернет и пишат. Ниво изследване, ниво на азотен окис, там пише къде го има. Абсолютно, Води плетизмография, там пише къде го има. Да. Аз смятам, че трябва и пациентите да бъдат проактивни в това отношение, защото очевидно има лекари, които не... Поради някаква причина или не одобряват конкретни терапии, или пък просто смятат, че нямат нужда от конкретни изследвания. Затова поне пациента може да бъде информиран и той да търси сам. Точно така. Между другото, при мен идват много често пациенти, които се информират именно чрез мрежата. Казвам, как дойдохте при мен? Да. Написах и дойдох. Да, това е нож с две острията, защото някои пациенти се лекуват чрез мрежата, но все пак нека да има информация, която да е... Да. Нали, сега, ние говорим тук от лице в лице, така че... Хващам от вас думата. Да. Това, което казвам на моите пациенти, скоро ще дойде време, когато вие ще отидете в Била. Излизайки от Била, ще видите един апарат като банкоматите. И имате кашлица, имате малко температура и на него апарат ще пише диагноза и лечение. И вие ще отидете, ще си напишете какви са симптомите. Аз съм на 33 години, кашлям, имам температура 37,2, мускулни болки, секрети жълти и натискате едно копче и ще ви излезе една книжка, една хартия, на която ще пише: вие най-вероятно имате пневмония. Натиснете копче 3, за да получите лечение. Натискате копче 3 и получавате и лечение. Да, но представете си, този изкуствен интелект, как ще оцени един болен, който е има панически проблем, има психосоматичен проблем. Той ще напише всички тези неща, защото той вероятно ги има. Защото много психосоматични болни имат кашлица, имат болки в гърдите. Няма да имат температура, но може да изявят и секрети, защото като кашляш много, защото те кара да кашляш, така наречената психосоматична компонента на кашлицата. И тогава този изкуствен интелект ще те излъжи. Има и такива рискове. Освен това, ако болният има нужда да споделя с лекаря, с изкуствен интелект няма как да споделя. Има неща интимни, които не можеш да ги напишеш в апарата, нали? Да, това между другото ме води до темата взаимоотношенията между лекар и пациент. Чувам все по-често, че пациента, всеки пациент иска да се довери на лекаря, при когото отива, но все по-често тази връзка се губи. Пациентите губят вяра в лекарите, които ги лекуват. Обаче има и гледната точка на лекаря. Пациентите не са честни много често. Или по-скоро не осъзнават детайла на информация, който трябва да предоставят на лекаря си, за да може той да се ориентира добре. Ето, преди малко вие разказахте за пациентката си от днес. Тя ви е споменала, че много лесно се омаря, а пък е млада жена и така нататък. Какво може да посъветвате пациентите, когато отидат с оплаквания при лекар? Трябва, дайте им някаква насока за това каква информация трябва да дадат на своя лекар, за да му помогнат да разбере цялостно проблема, защото той никога не е само един и никога не е изолиран. Ние сме една цяла система, в която всичко е свързано. Да. Препоръчвам първо на пациенти да са добре информирани. България не е голяма страна. На кого могат да се доверят? Да ни възлагат доверие на всеки един. Защото за разлика от много от развитите страни, където при получаване на специалност има строго определени изисквания, които ти, ако ни покриеш, няма да я вземеш тази специалност. Други думи казано, параметрите за вземане на специалност в една западноевропейска страна са много по-строги, отколкото в България, което създава риск в специалността да влезете някои колеги, които не са чак толкова добре подготвени. Защо? Вината не е в тях. Защото изискванията не са така високи. Да. Няма такива. Не са така високо поставени изискванията. Прави се компромис. Още повече, че има големи компромиси и в обучението на студенти, на специализанти. И с този детайл го казвам, че има колеги в една специалност, които не са равностойни. Не са равностойни. Когато си на Запад, аз съм работил в Швейцария, например, когато кажеш пулмолог в Швейцария, знаеш какви са минималните възможности на този пулмолог, какво можеш да очакваш от него. Има и изисквания, които той задължително покрива. Той трябва да го може. В България, когато кажеш пулмолог,
има много голяма разлика между различните помолоси. Много голяма разлика. Един тук, един може да е тук. С възможности. Това зависи от технологичните възможности, които има на разположение. Опита, който е натрупал, място, където работи. Нали? И в този смисъл пациент трябва да е добре информиран. Когато отиде при лекаря, при добре информиран вече, при добре информирана концепция и избор, той трябва да му се довери. И да ни подхожда с недоверие. Българският пациент е изключително недоверчив. И аз ще кажа, има защо. Има защо. Нашата медицина, която почива на количествени, не на качествени параметри, дава такива възможности. Аз, ако съм пациент, също бъда недоверчив. Днеска, например, видях една епикриза, наболен с пневмония. Чета епикризата и не мога да повярвам. Там пише съвсем друга диагноза. И аз го питам, чакайте, нали ми каза, че си проболедувал пневмония? Казва, написаха ми тази диагноза, защото нямаш къде други да ме приемат, приемаха ме в другото отделение. Тоест, аз получавам епикриза с съвсем друга диагноза на съвсем друг орган от цялото. Нищо общо с белия дроб. И той е прилежал на това място, са го лекували от пневмония, но е получил епикриза съвсем друго съдържание. И аз ви задавам въпроса. Ако в България има 1000 такива епикризи или 5000 такива епикризи, каква статистика има реално, медицинска статистика за тази болест, наречена пневмония, ако половината от тези болни лежат по отделение с други диагнози? Това е единият момент. Как този болен, който е получил тази епикриза, ще има доверие на системата? Влиза в едно отделение, получава епикриза съвсем друго съдържание. Как аз да имам доверие на системата, когато всеки ден имам чета такива епикризи? Аз вече не вярвам на нищо, което пише там. На нищо не вярвам. Не вярвам на параметрите, описани там, не вярвам на диагностичните процедури. Ужасяващо е. И в този смисъл ние сме виновни за недоверието на пациентите. И ако трябва да говоря вече от моя лична гледна точка, аз имам следната концепция за моите пациенти, които влизат в моя кабинет. И съм го казал на всички колеги, които работят с мен. Ако пациент влязъл в нашия център се оплачи, той е прав. Той е прав. Той ни е избрал, гласувал ни е доверие и когато дойде при нас, ние трябва да оправдаем тая доверие. Ако аз съм направил нещо, което не му е харесало и той влезе в кабинета и каже, не съм доволен от това, аз няма да го изгоня, няма да го нагробя. Аз ще си взема бележка. Защото тази обратна връзка е много важна. Аз не допускам това. Искам, когато пациент влезе и ми се довери, той да запази това доверие. И това изцяло зависи от нас. И ако пациентите наистина нямат доверие на системата, нещата имат две страни. Системата как работи и лекарите как се отнасят към нея, медиците. И сега искам да отворя една скоба. Системата е виновна до голяма степен и за отношението на медиците към пациенти. Тази гоненето на количествени параметри, на клинични пътеки, те нямат време да говорят с пациентите. Нямат време да им обърнат внимание. Пациентите ги изписват без да знаят какво трябва да правят от дома, защото никой е нямал време да седне да им обясни, защото стои на компютъра, пише епикризи, има 30 болни на главата си, хвърчи по различните етажи, пациента 12 трябва да си тръгне, гони рейс. Няма време да му обърне внимание. Тази система в България не работи в полза на пациента. И това го казвам категорично и ме боли, защото съм в тази система и бих искал да сме горди с нея. Имам една фраза, която се разпространява из мрежата, особено по COVID време, и тя стана нещо като слоган. И аз го пускам от време на време по празници. И то е нещо от сорта. Българското здравеопазване има много по-добри лекари, медицински сестри, лаборанти, физиотерапевти, фармацевти и прочее, от тези, които заслужава. Защото системата е такава. Тя разчита на нашия морал, професионален, на нашата активност, на нашата съвест, на професионалната ни съвест, а тя си прави каквото си иска с нас. Трупа дивиденти на наш гръб. Все пак е хубаво, че са останали лекари, които въпреки тази негативна,
тези негативни взаимоотношения между система и лекарски персонал, всичките позиции, които вие изборихте, все пак съвестно си вършат работата. Да. Имат правилното отношение към пациента и го обгрижват, така че да се стигне до резултат, в който този човек е по-добре. Нали? Това е Абсолютно. целта. Това, което мога да илюстрирам като факт и като принос към това, което вие казахте, ние се класирахме на второ място в света по смъртност от COVID-19. Всички добре го знаят това. Ако трябва да бъда по-честен, вероятно сме първи, но нали, няма да се да разпростирам в данни, които могат да подкрепят тази моя концепция. Но това, което е важно да се каже, че ако България нямаше професионално извисени лекари, които си вършат работата съвестно, медици, медицински сестри, лаборанти, медицински персонал в болниците, който да се върши съвестно, саможертвено работа по време на COVID-19, смъртността ще бъде 2 пъти по-голяма. Тоест тя е такава заради системата, но е по-малка заради това, което направиха медиците по време на COVID-19. Малко по-различна тема. Вие смятате ли, че в България в момента за пациентите е налична всичката иновация, която е налична за останалите държави в Средна, Северна, Западна Европа? Ако кажа всичката, вероятно, може би нещо ще пропусна, но бих казал почти всички медикаменти, които са необходими за болните с хронични белодробни болести, социално значими, както ги казвам аз, каквито са, например, бронхиалната астма и хроничната обструктивна белодробна болест, са налични. И тук ни опира въпроса до дефицит на медикаменти. Въпросът опира до други неща. Например, в България все още няма белодробна трансплантация. Например. Да, това не са хиляди хора, защото някой би казал политически коректно, чакай сега, тук белодробна трансплантация се нуждаят примерно 100 човека. Примерно. От съвременни медикаменти за социално значими болести се нуждаят 100 хиляди, 200 хиляди, 300 хиляди, 400, ние сме ги осигурили. Да, но специалността, една специалност, една медицинска структура, ако щете, трябва да върви хармонично. България изостава в сравнение с развитите европейски страни. Ето, например, ние сме единствената страна, която няма регистрирана белодробна трансплантация. Единствената страна. Липсват ни до голяма степен и имаме огромни недостиг на екипи, недостиг на оборудване, ако щете, на добри места. Едно време нашата областна болница Бургас, например, където аз съм започнал моята специализация, беше на изключително високо ниво. Пример. Там преподаваха, там работиха хабилитирани лица. Сега нашата здравна система така се централизира, че загърби областните болници. Едно време аз мечтаях да работя в областната болница. До там опираше моята мечта. Ние нямахме чак такива. Нашите мечти бяха утопични. Не можех и да мечтая да работя в София, защото имах много големи ограничения. Жителство, имаше райониране. Аз дори не можех да следвам в София. Но за мен беше огромна мечта да работя в областната болница. Имаше достатъчно професионалисти, специалисти, които да ме учат. Сега нещата станаха така, че медицината се концентрира в академичните центрове и много повече в София. Тоест, тя стана още по-централизирана. Вместо да я разгърнем, тя да бъде балансирана в цялата страна, тя стана по-централизирана. И пациенти търчат от различни краища на България до от София. Грабнали по 2 чанти, направо искат да влизат в болница. Стана, как да я кажа, една тежка дисхармония в медицината, в системата на здравеопазване. И това не виждам как ще го решим. Не виждам как ще го решим. Всяка коза за свой крак. Всеки се оправя както може, както намери за добре. Някога имаше все пак някаква централизирана някакъв централизиран хармоничен контрол. Нали?
Имаше някакъв контрол. Тук има липса на едикви специалисти, заминават там. Тук има липса на едикви специалисти, заминават там. Сега е страшно. Има места, където няма специалисти. Не искам да споменавам, областни градове, където има дефицит на основни специалности. Вие знаете, че има болници, където, примерно, боравят с един специалист 3-4 болници. Дал си дипломата и той хвърчи от едната в другата, третата, а може и да не стигне до тях. Някой просто ги използва имената и подписа им. Такива неща се случват в българската медицина. Нещата са не са за разказване. И в този смисъл имаме много какво да направим. За съжаление, трудно ще стане. Не можеш да разрушиш една система, да я построиш една. Това, представете си да си купите един блок, жилищен блок, и в него да искате да направите киносалон, а той е пълен с малки студия и малки апартаментчета, гарсонерки. И какво правите? Как ще направите вътре киносалон? Не, трябва да я разрушите и да построите киносалон. Това е нашата здравна система. Изисква пълна разрушаване и ново построяване. Пълна цялостна реформа. Говорим за структура, не говорим за буквално, нали? Да. Имаме достатъчно болници на глава от населението. Ние водим. Да. Ние сме номер 1 на болнични легла и болници на глава от населението в Европа. И в същото време сме номер 1 по смъртност. Ако това не е добър атестат за това, което говоря, кавички добър, какво да е? Да, със сигурност това означава, че има много неща, които трябва и могат да бъдат направени. Хубаво е, че ги споменаваме. Надявам се много хора да ни слушат и да не останат само със слушането. А понеже казахте, мечтаех. За какво мечтаете сега? Моите мечти малко останаха мечтите ми. Мечтите ми са концентрирани в моите деца. Имам 3 деца. Там съм концентрирал мечтите си. Не става въпрос, че съм абдикирал от живота. Аз съм доста активен. Абсолютно. Спортувам, слушам музика, гледам филми, чета книги. Занимавам се с моите пациенти. Живота ми е изпълнен с радост. Семейството ми е отлично. Да, вие имате и доста интересни хобита. Имам много радости. Хората около мен, най-близкият ми човек, всички ме радват. Но ние говорим за мечти. Аз съм изпълнил почти всичките си мечти. В професионален план какво повече? Аз съм заемал длъжност на началник на клиника, нещо, което не искам повече от това, защото за един професионалист да бъде началник на клиника, това е най-висшето звено. Административните длъжности никога не са ме блазнили. Това да станеш вече от тук нататък, замшеф на болница, шеф на къде, това е абсолютно декласация, деквалификация. Това никога не съм го искал. Аз съм се занимавам с болните ми. Чуете ли, че някой е бил 10 години началник на болница, това станал отново почнал да работи с пациенти, не ходете при него. Да, по-добре отидете някой по-млад лекар, който през това време е работил. Ако говорим за несбъднати мечти, които не са възможни въобще да се случат, някога, когато бях дете, аз не съм мечтал да бъда лекар. Аз всъщност никога не съм мечтал да бъда лекар. Аз съм мечтал да бъда 2 други неща. Какви? Футболист и музикант. Защо? Обяснявам веднага. Защото по моето детство футбола беше религия в България. Аз съм левскар. Левски беше уникален отбор. И аз исках да съм като Гунди. Исках да стана футболист като Гунди. Стигнах до юношеския отбор на Бургас, на един от 2 юношески отбора на града. Предстоеше ми някаква кариера, обаче нещастието в живота, влязах студент по медицина. И трябваше да избирам футбола или медицината, и избора беше предизвестен. Избрах медицината, след това станах капитан на футболния отбор на студентския, на университета, на студентския отбор. 2 пъти съм ги извеждал като капитан на републикански студентски първенства. Там се изчерпа моята мечта да бъда футболист. Слава Богу, че не съм станал. Защото нямам таланта на големите футболисти и сигурно ще да бъда среден футболист. Другата мечта беше да бъда музикант, защото аз съм от музиканско семейство. Аз съм първият лекар в семейството. Баща ми беше тромпетист. Дядо ми е свирил на тромпет в гвардейски оркестър. Вкъщи имаше винаги един тромпет, който лъщеше в гардероба. Аз винаги го пипах с огромен респект. Баща ми забрани да става музикант. Той къща не храни. Ще вземеш сериозна професия. Да, вярно е, в онези години футболистите храняха къщата,
Но музикантите трудно. И така станах лекар. И когато станах лекар, реших да изпълня мечтата си да бъда музикант и започнах да ходя на уроци по саксофон, научих се да свиря на саксофон и така. И остана ми удоволствието да имам вероятно сред лекарите най-сериозната колекция от саксофонисти в джаза. Вероятно никой няма лекар, толкова много саксофонисти, колкото имам аз. Целият набор от световни джаз саксофонисти е в моя дом. Имам 2 саксофона, един виси даже в моя кабинет и така. Изпълних и това. Това е чудесно. Много се радвам, че сте успели да изпълните и тези мечти, дори под формата на хоби. Даже може би по-добре, както казахте. Беше ми изключително приятно. Смятам, че разговор ни ще бъде полезен за всички слушатели, включително и за вашите колеги, и ще се радвам да ни гостувате отново пак. С удоволствие ще гостувам. Благодаря ви.